Марийка, каква е тази кукла? Не можеш да я фанеш ли, Марийка? Куклата не можеш да си фанеш. Ще спреш ли от копчето? Не трябва да удреш по перата. Законтри се на тавана. Бутни от възглавница. Айде! Щупихте ми играчката. Щупихте ми играчката. Загаси от копчето, Марийка. Има едно черно копче, дето се штраква настрани. И тя ще загасне. Към прозореца. Можеш? Я дай да опитам. Я да видя как. Натам. Чакай накъде. Пусни да. Черно капо, нали? Ето го копчето, това от тази страна. Айде готово. О, индианци. Марийка, кажи чао. Чао.